Така, има си плънички и на майка ми ще й падне батерията. Така че това е... Да, верно. Имаш 1%. Има тук сокчета лава бер, обаче аз не пия лава бер, защото той казва, че е с някакъв кофеин, обаче аз не вярвам, но не си го пие. Ето. На майка ми пада батерията, така че набързо го качвам. Има такива шкоди. Когато заредна майка ми батерията, тогава. Обаче ще ви разкажа моя ден. Общо да. Просто си продължавам видеото. Дайте общото да го покажа на хората. Ето го. Той е с ягодка и разбира се... Не мога да се сета. Банан. Банан. Взимам си го. Мамо, къде не отиде кошницата? Ние ще си забравим кошницата. Това видео сега ще завърши.